Това е, който не е виждал татуиране на доктор. Много сериозна работа, сериозно произведение и сериозни нерви от страна на доктора. Доктор е интересно. Без смешки, моля. Само без смешки, моля. Доктора е накосан да се разсмее. Не, той е непрекосновен. Здрави нерви, здраво тяло. Това е първата татуировка. Все пак на гърдата си. И все пак трябва да качи в YouTube. Ебаната. Нали го че съм примал тук в плака, нали? Преди малко плака. Малко в плака.